Днес ще посетим едни изоставени рибарници, за да видим каква риба е останала. Намери се човек, който да ни вкара вътре, да видим какво има в тези рибарници и в тези гьолчета. Надявам се да има огромни изненади, които са останали с годините. Никой не е ловил тук от 15 години. Да се залавяме за работа. Сега ще направим този воблер от плуващ съспендер. ССЕ тия гранатки. Тези гранатки имат награда и от FTEX. Сега ще се пробваме да видим под водата какви риби има. Ще хвърляме воблера с тази камера WaterWolf. Оу! Хване се точно на камерата! Оу! Хвана се баш на камерата! Супер щукле, вижте го колко е спортно и злобно и се удари точно на това, което ви казах. Освобождаваме рибката и я връщаме обратно. О, румбаки си, ти ли хвана, бе? И румбата заби без камера. Тя го е закопала. И румбата заби и на само слайдър. Гьолчетата се оказаха пълни с щука. Дори и това малкото има, сега ще видим какво случва на другите. Ненормална работа. Та изяде слайдера на Twitch Fishing. Направо го е изяла целия. Рибите са ящи и са нахранили доста. Сега ще сложа ей тая каракутка, да видим как плува и дали е ефикасна. Сега ще пробваме с слънчевката. Удари, ма не се засича с тая деничната кука. Ей, мацо, да не ме изядеш. Уу, как го отзе човек. Нема с единични куки. Дано да снима тази подводна камера. Удари ли ти? Ама с какво си? С рибката ли? С тая същата? А, ама ти си взел с джиглавата, нали? Не, без отежнение. Без отежнение ли? Камерата явно ги плаши. Оу, ето я взе с... Дано да сте го видели този удар. Зе направо и тръгна с камерата, нарочно не я засекох, да не се обуде. Въпреки че дайвинитито е до 50 грама, мята камерата до 100, ама леко. Направо завря, видели какво стана зад приманка. Пак удари. Е, това е невиждан. Направо забря хора. Определено рейвъра го предпочитат пред силикона. Айде обратно. Направо я. Горката каракутка. Аз не мога поверам тази водица как мета и тази камера. Кога ли ще се щупи? Оп. Оу. Знаеш как се блесна човек и само го дръмна и се блесна по него. Това ако се вижда на тази камера ще е ненормална работа. И ти показвам. Айде показвай. Ей, ме тази до папура, а? Виде ли? Виде го. Откача се. Тая е скрита кука. Ой, това тука ли? Не. А, тук. А? Тук е. Румен закачи една на бургера. Тая е май по-хубава. Аз докато си играя с камерите, засичането. Камерата е тук. Камерата е тук и е заснела каква пак остана. Направо с металния повод ме гръмна тая штука и отнесе и воблера, а дори не я засеко. Това, което предполагам, че е станало, не оцели при мамката, затова не се заши, е ми оцелила повода преди това и е прегризал. За съжаление, воблера го направих с пендинг и сега няма да изплува отгоре. Отиде ми рейвърчето.
Докато Руми ми донесе метален повод, ще пробвам с флатериса с единична кука. Тук в Рио Чтуки ще пробваме и другите басейни. Там казаха, че е имало шарани на времето и сега почват да ги стартират отново. Но явно, че има доста риба и доста се е развъдила през тия години, които не са и вадили доли риба. И ще стане супер интересно видео, хора. Останете до края, защото отиваме в големия гьол, който не е докосван никога и там има майки. Но за да не ги повредиме, ще ловиме само с единични куки, ако изобщо ги не успееме да ги набараме. Направо треперя, дано кадрите са ни станали уникални и да имаме поредното уникално видео за канала. Мятам! Пускаме силикона, листото е отдолу да дразни и с мятането удар. Нарочно съм сложил голям силикон, така че да отсееме малките и да удираме само големи. Е там, където тече водата, предполагам, че има риби. Ето я! С удара. То удар го видяхте. Съдират го тук с зъби, но силикона държи. Явно бият отдолу листото. С джи глава го атакуват повече като е по дъното. Беше го взела и просто вървеше с него. И я усетих и я надъних. Страшен кеф. При наличието на толкова щука ще се опитаме да заснемем удар. Е там в това би трябвало да удари. Направо взриви. Фана ли го е? А, две штуки! Две штуки има човек! Глед какво ста! Две штуки! Две штуки, не е истина това. Кажи, бе. Ама аз чу да викам, тая голема ли беше. Къпото въртежа, това го имаме на лайфшот. Две штуки го изядоха, като оцелихме точното място. Преди това мятахме 10 минути на локър. Не излезна нито една и накрая се нашиха две. Едната се откачи, ама го имаме на видео. Не е истина просто. Е, това вече беше брутално. Аз се зачудих как така взривиха. Такъв голям кой стана нещо с едно към метровка. Те били 2,50-ки. Ай! Е, там във ъгъла са се събрали всичките штуки. Мятаме им повърхностната и гледайте какво става. Едно, две, три. Едно, две, три. Направо го взриви. Нарочно не ги засичам. Искам да само страйковете да заснеме, защото това няма да се случи втори път. Е там барлогата на звяра. Гледайте какво става. Страшен кеф. Направо взривяват. Сега пак това са такива шотове, дето леле. Вижте, дори и тук, където бри от штука, пак не го оцелват, така че да го хвана. Леле, та обаче го хвана. Та обаче го хвана, аз не ги засичам нарочно. А това дрънчи яко и ги дразни, обаче нарочно не ги засичам, ама тая просто си го изяде. Какво пляскане! А, той е ли? Да, той е с метането и го пръскат. Тук стана нещо страшно и Румен от едната страна, аз от другата, първата по-голяма риба, направо го изяде. Той си го харесват много с опашката. Дай ги тук. Е, на това му се вика дабъл. Флатериса и дерангето. Направо ги и двата крака ги е взел. Махаме се от тук, отиваме към големия гьол да видим мамите къде са.
Сега отиваме на друго мега диво място, където никой никога не е ловил и става още по-интересно. А ето защо никой никога не е ловил, защото има диви кучета. Сиди да му хапат, не е. Няма, приятел. Много е спаднала водата, както виждате скачат риби навсякъде, но има много, много мирна риба. И е невъзможна проводката, пробвахме на локари, но не става, хищниците са малко, а мирните риби много, така че сигурно ще се върнем там, където бяхме и ще се пробваме да видим в едното място, където видяхме, мислиме, че има шарани. Сега се намираме на частта с шарани. Тук вече са почнали да облагородяват тези изоставени рибарници от DR Group и гледат шарани. Сега ще се опитаме да видим какви шарани гледат. На нас ни ги докараха специално от Герман. Те бяха много хубави, красиви такива златисти шарани. Не съм виждал никъде. Та сега ще ви ги покажем. Със сигурност ще продължим да зареждаме от тях шаран, защото и клиентите бяха супер доволни, а и рибите бяха много борбени. Ние все пак не сме шаранджи, но ще се опитаме да хванем някой шаран на силикон. Все пак трябва да има доста килограми тука, а след това има диви гьолчета, ето тук, където се очаква евентуално да излезе лин. Вижте го, те са по-диви от дивите тия гьолове и се надяваме тук до година, ето ги малките бебета рибки. Гьола си е абсолютно див, сигурен съм, че не може да нямаш тука и тук. Докато разглеждаме какво се случва наоколо, има ли други гьолчета, Румен пак ковна шаран. Тегав ли е? Ей, той иновейшън само за шарани го ползваш, бе, колега. Е, какво дойде? Уния гръцките златистите торпеда по 6-7 кила. Давай, давай, или това е по-голем. Аааа, откачи се. Не, бе, клавна си долу. Кажи, бе. Румен успя и закачи един на силикон, за да го видим. Дай, бе. Оу, гледай, бе, в устата е зел. Право в устата. Красавец. Малък, ама виж къде е зел. Ето го къде е зел флатериса, но при толкова много риба е нормално. Много красива и здрава риба. Е, страхотни са тия шарковци. Е, напикам. Давай, връщай ги. Буртичка, буртичка. Ти ги убива, ама ти си див шаранджия, бе. Не, от малък. От малък, его пак. Пак в устата. Това верно ще щупи въйцата. То верно ще чупи въйцата. Много красиви риби. Гледай са. Гледай са, хоп. Туич, туич. Ууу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 ooo Страшна ресипия. Буквално да влезеш в тяхна територия. Зандер Гейма се оказа супер чувствителен. Ай, как ми я забива в пръста, майко ти. Я дай това, бе, от качвачка. Така е, като трепери ме. Ей, къде ми е камера? Мале! Мале, защо не взех това? Стой, бе! Та го е накъпала. Та е добра. Гледайте как го е гутнала цели. Въпреки че тая локва е пълна със штука, пак имат предпочитания. Приемно не взимат където и да е локъра, имат предпочитания към силиконите, кои да взимат, кои да не взимат по-малко, воблера го взимат най-много. Общо взето на такова място може да разберете наистина коя примамка е успешна, защото буквално ако уцелите успешна примамка, имате удар на всяко мятане, а иначе като метнете други примамки, сол-сол, не е на всяко мятане, което си оказва влияние, така че на такъв водоем, който има много риба, това съм го правил експерименти на Панчарево, един пич направо ни размаза с едно воблерче, което изплуваше бавно. Той хвана 10, ние по 2. На такива места може да се види кое работи и кое не. Страшен кеф днеска направо попиляване. Мятам, че не издържам. Де е зад, какво прави? Изяда, бе, букуха. Ма това ми изяда.
преяде кордата, тя не оцели това и преяде кордата. Фари ли нещо го вземе? Глей са. Туич, пауза. Даже е така ще го върта яко, да го гонат. Да бе, преди малко така ми преяде воблера. Вместо металния повод направо рафна това. Рафна отпред, толкова се свирепели, глей са. Удари го, глей. Аре, пусни бе. Уоу, не се забивай. Не се забивай. Батко, разсипия. Направо не е човешко тук. Направо не е човешко. Там, където няма хора, виждате какво става. Мазал. Ето сега ще метна при мамка за 150 лева. Дано не ми прегризе. Оп. Ще ми за първи път я мятам сред риби. Оу, първото мятане. Оу. Харесаха си я. Тая матко каракудата ще я пробваме и в дивото тая. Страшен кеф е тая рованка. Оу. Ега си филма. Направо е събрала и двете куки. Голям кеф, аз си увъз само с нея, дано не ми я прегризат. Продължава касапницата, буквално касапница. Това е в барлогата на щуките. Е, може би с това трябваше да пробваме с камерата преди да се раздвижи. Оп! Опитах се да си взема. Видя ли го отгоре, бе? Да, огромно. Голяма ли е? Не, същата. Същата е, батеца. Какво прави с дривове, бе? Румката обича да ги изкарва, гледайте, обича да ги изкарва отгоре с повърхностните примамки. Примамки! Уоу! Това го изстреля. Уоу! Чай да ни я скъсва. Искаш штука ли да ти дам? Правим една бургер почивка с една кола и продължаваме. Мятава и канибалчето на бърза проводка, да видим колко ще го удрят. Пусни де, направо като с опашката отгоре. Ей. Идвай тук да не ми скъсаш. Тая направо го сдави, хора. Колкото и да се опитам да избегна удара, направо го смачка. Ето с него се освобождават супер лесно. Ето какъв демидж му нанесоха тук на главата. Ето, видяхте удара. Пак, сега го понесе. Взех и го от устата. Вижте колко празни калванета има с тия силикони, но просто ги обожават. Видя ли? Нарочно не засичаме, защото във водата на каквото и да метнете в момента ще ударят. Нали имат си техните предпочитания. Скрил съм куката така, че да не могат да се... Готов ли си? Ще повтори сигурно. Брутални атаки за нас, ценното е да хванеме атаките на щуките. Да откачат. Това засне ли го? Е, ма тая се хвана. А тя е мъничка. Е, сега цопвам, Румен снима и да видим най-якия кадър. Хулшеп, оу, завъртят. Пробвам пак, е там ще метна в папура. Фърлям го е там и гледай какво става. Направо го изкърти. Фото и да им метнете ще го вземат, то е ясно тук. Оу, е така искам взрив отгоре, а тази път си се фана. Добре, седеничната кука се откачи, това че направо взриви водата.
Там са, брат. Готов ли си? Как пръска! Стой, бе! Три пъти! Ева ти кеф! Невероятни кадри! Това е по-готино, отколкото да закачите штука. По-готино, отколкото да хванете штука, да видите как пръска отгоре и ви бута силикона. Направо невероятно усеща. И в TikTok имам, там имам 100 и няколко. Гледайте, гледайте са. Е, сега ще откачи. Оу, точно. 1, 2, 3. Толкова му беше живота. Замина си хубавото силиконче. Як бой изяде от всякъде. Его е. Вижте за какво става въпрос. Целият силикон е наръфан зверски. Тежки демидж на рованата, обаче ще свалиме куките, за да може да заснемем само атаките на рибите, да могат да атакуват няколко пъти. Защото тук се забиват, просто да гледаме атаки и зрелища. Без куки за допълнителни зрелища и гледайте какво става сега. А това е направо, я обожават. Хвърлям ти я там при тебе. Ето я. Вземи повода. Ето я штучката тук. Как го фана? Махнал съм куките и пак се фана без куки. Как се фана без куки, не знам. Кай честно. Той го обезобразиха. А металният повод му сряза за тая перка и тая. Трябва да го до семята без метален повод. Направо го разцепих. Екшън! Държа го максимално отгоре. Ляво, дясно, ляво, дясно. За да видим штуките как взривяват водата. Тука ли? Там е са, ляво, дясно, ляво, дясно и... Видели как го взе? Щупи си зъбите и пак налита, чува. Оу, това беше голема! Това беше голема, брат. И направо захапа металния повод. Научиха го и то. Това снимали го как го изфърли над водата, бе, човек. Направо го метна на 40 санта над водата. Лудница. Аз никога не съм метал метеоруса, ама трябва да му сложа по-скоро от уния гранатки. С уния гранатки ще е по-интересен да го направим и него, защото той е 95F. 2 грама тука, 2 грама тука и да го направим подвижен. Я да го видим. Да му сложим и на него следа от зъб. От петото мята не хванахме риба с тоя. Докато арованата я блъскаха по 5 пъти на проводка. Той е просто явно нещо, не го харесаха тука тия штуки. Червения. Голям им е явно, е за буци. Лец, брат. Гол. Хванахме един гол шаран за завършен. Айде, почина се, разбра, че е хванат. Ей, отиде ми пръчица. Ей, то май от хуй. Ей, красавец! То от красивите, братле! Обърни тая камера, снимай другарче! Снимай другарче, каква е на шаран ти, не! Оу! Ма той тоя към 2 кг, обаче е много красив! Румен каза, че е метнал за голем и е хванал голем! Е, сега е закачил, мисля, че тоя е най-големия, който хвана. Тък му ще я му кажа как да си го фане, ама той явно, че знае. Голем ли е? О, да. Пак голювец. Давай, тоя ще го кипчосам. Не е толкова лесен. Не е ли? Тък ще се щия. По-голям. Той е към 3-3 нещо. О, майка. По-голям. Това беше всичко от това прекрасно място. Ще дойдем пак, когато се напълни големия гьол, да видим там какво се случва. Излъгах ви, че сме приключили, хванах 3,5 кг люстра. Огромни. Последния, това вече наистина е последния и трябва да тръгваме.
Вижте каква тавичка. Много красива риба. The Arm Fish Farm. Е, тия е хубави тавички. Клиентите на Twitch Fishing German Lake казаха, че са много вкусни тия шаранчета. Така и изглежда. Прекрасна рибка. Да я връщаме обратно. Този рибов трябва да завърши с достоен обяд. Аз се смея, защото като ме любента, ако си хапна и обикаме ядра снима. Това може да ни е последния рибов заедно. Ай! Пишете долу в коментарите кой от двата искате да ви подаря. И двата са на Force Marts, и двата са с соларни панела, единия може да се зарежда и ръчно. Пишете долу в коментарите кой искате да ви подаря, ще избера един от вас и каквото сте коментирали, това ще бъде. А линкове към тях може да намерите долу в описанието, както и в коментарите, и на DiceBG ще може да си ги разгледате на спокойствие какви са им параметрите. Твичъри отново ни запушиха този път заради ремонта на Каблешков. Ново имаме пряк път към магазина, сега ще ви го покажа. Биете ляв на УАЕР, ако идвате от булевард България, след което продължавате направо и ще изчупа дрон. Първата пряка в дясно, вече биете десен, от десния само направо. Ясно и право пред магазина. Право и ви се открива голям паркинг, който отива право към магазин. И ето ни е там. Защо е затруднено стигането до магазина? Поръчахме да направят нов гьол. Ето тук вече е магазина на Twitch Fishing. Ако продължават да блокират тук, ще се наложи да се преместим. За сега се минава, стига да знаете откъде. Ай!